Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И днес от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. А сега, приятно гледане! Ти спектетваш ли, брат? Не, сега пусна да играя с розова кола. Много а, супер. Да, че не да играя, това видяхте. Ето го джакпота. Аз съм шотландец. Не, на Уелс. Виж. Първия колата, момчета, ви не разбирате. Любо се. добре съм си, просто ми стана тъпо. Тъпота е ерго. О, МГ. Мале, как ма? Турбо! Не се получи, не бе! Твар... Диро, това ти ли си или това е друг дидо? Бум! Добре, двама гръмна хора. А! Ай, Гостемите се опита да ма... Много ме дълга колата, моята на отрон за живо. Карай, бе! Дидо, това ти ли си с бомбата? Не, не съм аз. А, да. Е, сега да е с бомбата. Чакай да му помогна. Спячка! Е! Не, бяга, айде! Ай, това беше нечестно. А, дадах му я! Ей, той ма гръбна. Успях. Боц! Не бе, то няма за какво да си извиняваш, смисъл. Просто ти върза. Бум! Той трубо ме прокле. Остава, че ме гледаше. Да. Знаеш, че всеки път работи по този начин. Ох! Колата ми отказа. То за мен ли ще тръгне? Не, отказа се. Рампа! Тук съм с бомбата, колата ми върви като изрод. Като изрод ли? Айде, турбо! Елате. С тая стара барака. Ти не дай за старата барака, защото това е клик. Абе, той не му ли писна да... Кво? Тагва ли те? Лайбич, да. А! Мерси за бомбата. Алин Калинчев! Опаля. Дай го този. Той ще умре сега. Трябва да си смиремето. Да не знае, че съм аз. Здравей, турбо! Здрасте! Бягай! Как ще умря толкова бързо, брат? Е, как бързо, бе? То почти приключихме. А, аз умрях преди малко. Втория рунд. Защото давах бомбата и този сгръпна ме убие мене. Бокс! Турбо! Колата е много гадна, затова. Лошо. Айде! Остана без много варианти. А? Ще оцелеш ли? Не. Не го оцели. Пак ли аз бе? Писна ми бе. Лошо. Гледай ги сега как бягат. Мишленца! Що за... Отстрани по... По рампата. Айде! Гъркият сад. Абе, има ли как да се направя камерата ми да следва колата доста по-агресивно без мишката да пипам? Не. Чакай, че... Просто цъкни на хаш и избери някой друг човек. Това ли имаш предвид, ли? Не, като карам аз. А, не, контрола си ти е в тебе. Аз винаги на този гейм мод задължително съм с мишка. Не на този гейм мод, всеки дето да ми следва да не е да мърда мишката. Ха, даре ми! Назад! Ох, заболя ме корема, брат. Васетка, но ти върза между другото, аз видях какво се случи. Не, това е скил, брат. Оле, не, майко. Кои сте в отбор на CS? Нямам идея. Какво ще избира? То, като почне стрима, ще има двама капитани, те ще изберат един по един играч. То не играе. Такава е идеята, нали? Аре бе, падай бе, не мога, изпускам.
Чакай. Браво, бе! Видя ли как го бутнах? Да, видях, нашия умря. Ето го, бай Патрик. Не димам драг, бе. Виждам, брат, не бе хора, бе. Елият май умря, а не. Бори се! Ако така продължава, ще умре. Гледаме го. Ще завие ли? Не се среща да завие. Мири го как пада бавно. Бебе, нашата защо? Трима. Как пада бавно? О, това е толкова тъжна сцена, сцена гледам Титаник как потъва, умря. Не мога. О, Васко. Васко не е, брат. Еми, ти се качи върху мен. Еми, те ме бутнаха върху те, жив съм. Чай, това наш ли е? Няма промо код Team Kito is not working for Germany. Ох, блъстък наш. Сега да се опитва да си поръча пица Доминус. Ей, то се телепортна през мен. Излезна ми notification, да се, че си пуснал клип. Да. 4:00. Аз днеска реших да не пускам. О, знаеш, аз ако няма клип, значи съм умрял. Холелей! То как ме... Добре! Тука ми... Ще има зелен сме, братле, добре сме. Жълтия изпадна. Готфадър, тоя преди ме хвана! Мен ми се зави свят. Не, аз вече повръщам, не знам какво. Лагна ми, то умря. Васе, давай, ние сме. Оп, Godfather-а! Бе, мога да се жертвам да бя Godfather-а, ама не. Браво, бе, рампа му направихме! То май го бих. Давай червения нагоре, закричам го от мене. Чакай. Ама пропадат. Не. Тофто се спаси. Ааа, само то става така. Вайбер си на се! Айде! Убих го, аз го убих, бе! Айде, бе! Мачкай! Айде! Мале, какъв сейф направих! Да съм сигурен, че ще падне, да не се обърка нещо. Така. Монстъра е на море. Най-добрият начин, поне за началото е да се катаеш в някоя гълче. Не, аглите не са добри. А, не са. Само че тук търсиш някоя гълче, където имаш и 30. Аз знаеш какво гледам? Аз гледам главно цветовете и къде има най-много от единия цвят, защото в началото това се пада. Е, сега ще е синьо, например и сте бича въгъла. Добре, няма да е синьо. Няма много бяло такова към мене. То ще ме блъска? Не ме оцели. Майко мила. Много мразен първия квадрат на пиците ми. Елиот. Бяло. Хай! Давай! Ей, не успяхме да го убием. Сръж дивия голф. Има бус! Не, Любо! Жълто? Колко са? 4? А, това се! Майк, what? Може ли някой от чата от модул ми да провери дали им GT Online? Има ли GT Online вече или? Не. А сега ще пробвам, че пусна лаунчер да го видя. Умре ти двамата! Той умря. Добре, супер. Изчиства целека полека. Стегни се малко, ама стегнат съм си, аз почти всичко спечелих. Или поне от всичко по една победа. Не, то ние може и само двама. Сада какъв е лош! Григо, бе, опита се да ме изблъска, а? Ще видиш ти с тоя голф. Ще го изкарам през носа. Гей, как ме таргетва, бе! Това как подскочи? Искам буст. Няма буст. Абе, намери си някой друг, бе! А, замина! Айде като толкова знае. Рокстар, лаунчер не е отговаря. Четирима сме. Тотали нуба отива въгъла. Емперърчето кара зад мен. Зелено. Умря ли? Умря. Разбрах.
бустиме. Ще се бием, бе, ще се бием спокойно. Боц. Разово. Ай, лошо. Минах зад него. Това не е добре. Него такова е по-тежка. Еми, той си е сложил колела отгоре нашия. Е, как избяга, бе! Ако беше тука, така щях да го изпомпам. Да, да. Ела, приятел, ела. Е, пак избяга! Ей, ако беше на моята рампа! Съжалявам. Това си е мое. Е, ще бием, да ще бием? Не, не. Няма да ще бием. Айде! Айде! Пътувай! Това беше добро, браво, Васе. 8 км. Добре. Така, се въртим. А какво значение има дали са червени или зелени чекпоинти? Никакво, просто така са го направили. Добре. Ми горе да остава пистата. А то е доста кратко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Към 7-8 трансформа имаме. 1, 2, 3, 4, 5. Да. 6 може би или 7. Няма ли да бъде на поне 2-3 лапа или? Или point to point? Не, не point знам. Е, ама ако не е с... дано е с контакт. Добре. Пак имах бърналда, брат. Всеки път го правя така. Много съм слаб. Трябва малко по-късно тръгвам. Последния момент го изпуснах. Да. Те още се радват на перфектното. Гледай как трябва да бързо. Е, сгазиха горката жена. Хайде! Кой се обърна? Човек, това е много бейт чекпоинт. Идеален си е, бе. Поне няма контакт. Ай, стига, бе, човек. Ти нормален ли си? Колко добре вървях? Ауч. Как ти чекпоинта, ма умен тъп? Първи трансформ? Какво ще ни даде? Какво ще ни даде? А, тир! Майко мила! Бай, аз съм с Майко, аз съм джиджи. Когато ми дига 100. Бай, тя не съм добра, аз съм спра. Това не мога го контролирам. Ти си луд. Как ще ми даде така кола, брат? Гледай, тя не заведе, тя не може да се кара направо. А не, Дидо, не се оплаква, аз съм стир. От най-лошото ми даде най-лошото. Да, абсурд, не мога просто. От 5 станах 26. Бе, някой мотор, как им дава мотори, бе? А, добре. Балер, супер. Айде сменим колата. Рума! А така, бепчо! Ох! Ма тя пак разделя много малко, 180 само. Някакъв зад мен ма издуха. Старва го. Бе, колко назад ма пусна. Моля те нещо хубаво, моля те. Аааа! Аз съм джиджа направо. Ужас! Ужас! Е, долната потърка. Нямам думи, хе, брат, то това от тук не мога да събере. То е яко рали, ама много предсака мене. А, мотор. Я се ще тая, е хубава. Брат, ти е баваш ли се, бе, игра? Супер, супер смотани чекпоинти. Кулите са още по-смотани, ако питаш ме. Ооо, е сега момента вън стигна. Ха-ха, флап бет ли бе? Айде да видиме умения репатрак. Как си за съпчето?
На вас ви дават поне неща, които сте карали някога в живота си. Какво съм карал, аз също не съм карал. Пиво, мерси за събчето. О, дрифт тампа! Красота! Красота! На тоя пич му даде супер клан. Уху! Нямам глас нещо. Браве, тир ми дай са, ебала! Супер! Тая игра направо ма провали от сега гре. Рузвелт! Само някакви гадни коли са задно ми дадето може да бидат. Охо! Къв, това е добро. Нитро, то мой камион, нитро няма. Схих се е нитро тук, ако се чуете между другото. Единствено, че чекпоинтите прекалено далече може да минаваш от тях, за да ги засича. Което не е много OP. Да. Рейнджа на чекпоинтите много могат да ги абюзват. Аз го абюзвам. Смятай. Е, фантом ли бе? Човек на мен е тут тир тут. Къде е чекпоинта? Само глупости ми дава днеска. И въпреки това съм пети. Вау. Брай, като са бъдър. Ръчна. Това няма ръчна. За това е с училище на автобус. Не! Е, това тук беше много зле. Станах шести. Демит. Не мога за вие. Как се стреля с каратешница, към отбора? Не можеш. Джугуляр, супер. Що е? Да не може. Върнах на петата позиция. А, на обиколки ли? Две. О, значи имаме... Имаме време. Какви коли ми дай, на мен да се подиграе игра там право. Можем да обърнем нещата. Този къде отиде чак напред, бе? Има няколко човека, които са много напред. Тай пан. Газдула Марина. Виждам четвъртия. Аз съм на втора позиция. Добре си ти. Какво е? Фьючерс лок? Оле! Чернобок! Сериозно ли бе? Патте нещо по-голямо, не успя ли да ми дадеш? Ужас! Това няма завиване. Как ще ми даде колело, бе? И това не може да завие, бе! Страва, бе, човек. Това не може да завие! Ужас! Защо не завива? Моля ти се, смени се. Ай! По-бързо да го сменям. Колело. 144 FPS, колело на магистрала. Тол трък е в корс, поредната глупост. Охо-хо-хо, добре. Идеално. Да, бе, абсурд. Няма нито. Това нитро колело, бе. Имаш нитро, между другото. С колело, нямаш. Да, е как прави на всички хикса, виж. Е, натискам хикса. Всички ти имат нетро, няма кола. Няма... Това не е кола. Това полицай, какво ми се дъха, бе? Ще го изпреваря, бе. И полицай гавен. Моля те нещо малко. Не, бе. Стига с тия гигантски лайна, бе. Гли, какво ми даре, това е 5 метра. Добре, бе, защо? Защо само на мен ми дават такива? Е, на мен ми дава само такива, до сега бях 100 трък. Пате, това е катафалка за... не знам. Аз прекалено много време загубих с това колело. Оу, леле майко. Тоше ми мине са Тошо. Бай Тошо. Ой. Оу, леле! Откъртих. А, брат ми, ти си... това е тази полицейска кола. Не, то това няма завиване. Към турбото и там минаваме. Много е дълго. Дай ми нещо хубаво. Мотор. Опресор. Добре. Важи.
Ти имаш и буст? Аз да не, буст, отварям и крилата, човек. Мога да лета. Идва мине. И това по какъв начин ще ти помогне? Е, по никакъв, това казвам, че е по-добре да си имах нитрото. Моля, отбийте дясно. Асея. Добре, не е толкова зле. Имаме ситуация, тук един не отбива, колеги, ако може да изъкате подкрепление, 10-12 код. 10-78. 10-78. О, то му даре танк. Колек ми се струва. Моля? Викам някой рол трейдър в Иванеха. Еми, полицейска кола съм, е. Даре ми косачка. Е, това е вече най-лошото, косачката. Гледай какви камиони само такива. Кой завърши? Тофум, браво на тофто. Тофто, човек. А, аз не мога да завида, това е от... Това не прави изобщо завив, завив. Аз последния момент ми се падна супер гадно нещо. Рад трека ми се падна. Аха, аз го карах вече. И съм до там. Втората ми позиция замина. Стана пета. Аз начало тръгнах с него и на вакса е после. Здрасти, Турбо! Сега карам... Леле! Леле, сега ли трябваше да ми дадеш тая кола, бе? Защо, бе, игра, бе? Гледай, Коста! Ба, колко напред... Съба, закърш с мене, бе! Айде! Ще го минали, ще го минали, ще го минали! Четвърти съм! Изтревари го точно в последния момент! Майко! Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, хора, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също карам към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!